Днес екипът на Code Health се намира в Център за обществена подкрепа бъдеще в Горна Баня. Тук за трета поредна година се провежда събитието Кашонвил, светът за който мечтая. На прекрасния ден 1 юни тук са се събрали деца, които от картон ще направят своето бъдеще. Партньори в събитието са район Овча Купел, проект Партньорство за красива и чиста България и Ротари клуб Горна Баня, също така Фондация за доброто и Национална мрежа за децата, а организатор на Кашонвил за трета поредна година е Сдружение Безопасни детски площадки. При мен е Майя Цанева от Безопасни детски площадки, един от виновниците, за да сме тук днес на 1 юни на това място, за да помогнем на децата на Горна Баня да имат наистина една детска площадка, на която да се забавляват. Първо, честит празник, Майя. Ние вече сме пораснали, но е хубаво да пазим живо детското в нас, за да може да се случват такива събития като днешното. За трета поредна година провеждате Кашонвил. Какво ви амбицира, вдъхновява всяка година да го правите и не се ли отчаивате в някакви моменти? Първо, честит празник на всички деца, големи и пораснали. Ние просто сме пораснали деца, но от сладоледа ни е достигнал и затова сме леко криви на света. Правим за трета година Кашонвил с голямо удоволствие, защото той помага на нас, децата и на възрастните, да получим възможност да бъдем архитекти на света, който искаме безопасно, без никой да ни се кара и да използваме всички кутии и неща, които студим вкъщи, какво да ги правим и дали да не ги изхвърлим. И затова е много важно. Всъщност, тук има и яко цел, нали, да рециклираме материалите и да ги използваме по нов начин. А наистина прекрасна инициатива и това, по което искате да постигнете, да има тук в двора на преходните жилища баскетболно игрище, игрище за волейбол, стрит, фитнес, тенис, маса, наистина много амбициозен проект. Видяхме и чухме от теб, че доста хора ви подкрепят. За пръв път и община Овча Купел се включва към вас. Смяташ ли, че това е начина да се случват нещата? По принцип, според мен, начинът е да се случат които и да е добри неща, е хората да се обединим и да знаем какво искаме. Много е важно да не бъдем мрънкачи, а да предприемаме действия и то осъзнати действия за промяна на по-добро към света. Много се радваме, че получихме такава широка подкрепа от институции и от компании. За нас това е много ценно, за това, че все повече граждани и бизнес осъзнават, че е важно да бъдем отговорни към света около нас и да работим заедно. И последно да те попитам, в твоя анонс на откриването ти спомена, че ще помогнете с детски играчки и децата от Украйна. Това е поредната кауза, която се включва към твоята инициатива и ще предадете на Фондация за доброто. Смяташ ли, че сме наистина достатъчно добри, за да помагаме на хората в нужда? Не знам дали сме достатъчно добри. Това, което знаме, че всеки е добър според границите, които си поставя. Но също така съм уверена, че колкото повече отваряш сърцето си за доброто, толкова повече имаш сили да го правиш, толкова повече ти се връща. И много искрено вярвам в това. И независимо дали децата са украински или други деца в нужда, хора в нужда, силно вярвам, че когато искаме да сме заедно и да преодолеем едно предизвикателство, е много по-лесно, отколкото когато си сам и не знаеш на къде те поемаш. Много хубави думи за финал. Благодаря ти. Пожелавам успех на инициативата и ние със сигурност ще проследим и ще очакваме да ни поканиш, когато тази площадка е готова, за да заснемем какво могат да направят хората. Благодаря ти. Аз благодаря и да повторя кампанията Шампионите на Горна Баня играят заедно. Може да намерите информация за нея на нашия уебсайт, както и на платформата BG, и да я подкрепите с SMS, DMS номер 17777 с кодова дума игра за трите мобилни оператора. Много благодаря за подкрепата и от вас. И ние ти благодарим. Thank you.
Наталия Бойко, една жена от Украйна, която намираме днес на събитието в Горна Баня. Дошла тук от провокирана от ужаса на войната. Сега ще разберем от нея защо е тук и как помага на хората като нея в нейното положение. Здравей, Наталия! Добър ден! Разкажи ни защо дойде тук и защо избра именно България? Я Болгарию избрала еще 5 лет назад, когда приехала сюда, и моя семья, мой папа приобрел здесь апартамент, и я приезжаю в эту прекрасную страну отдыхать периодически. За съжаление обаче си тук по лош повод и много хора са като теб в твоето положение, принудени да напуснат домовете си, да ги изоставят, за да търсят спасение от войната. Разкажи ни ти на колко хора си помогнала, как се случват нещата и изобщо как се чувства един човек, който е чул сирените, които предвещават бомба или изстрелите от автомати? Ну, я немного застала, когда у нас звучат сирены. Конечно, это тяжело. Тяжело нашим детям, тяжело нашим семьям. Я, извините, немножко, да. И мы помогали нашим семьям, помогали нашим беженцам переезжать в Болгарию. Это страна, которая очень близко к Украине, очень близко к нам. И очень радужно приняла нас и предоставила все для проживания, лучшие отели, трехразовое бесплатное питание, бесплатное проживание. Очень хорошо приняли, поддерживали. Я благодарю Ротари клуб «Горна Баня», которые нас поддержали, и Ольга Ускова предложила центр помощи в Солнечном берегу организовать. Благодарю мэра города Солнечного берега, который предоставил нам помещение для помощи. И эта поддержка очень неоценима, которую нам предоставили все, поддержали. Благодаря этой поддержке вот мы 2 месяца помогаем и питанием, и памперсы, и одежды много привозят. Ну вот, благодаря, много благодаря. Аз ти пожелавам съвсем скоро да успееш ти и всички хора от Украйна да се завърнат в родните си домове, да имате прекрасен живот и нека да си го пожелаем именно на този празник. 1 юни, най-чистия празник, защото това са децата, те са най-чистите създания на планетата. Много ти благодаря. Да, я тоже хочу поздравить с Международным детским днем. Сегодня прекрасный праздник. И сегодня Болгария для детей тоже организовала этот праздник. И дарят подарки, детей поддерживают. Вот мы тоже приехали благодаря вашему приглашению. И я вижу украинских детей, я вижу семьи, которых здесь приняли, которые предоставляют помощь и дарят подарки детям сегодня и нашим украинским тоже, как и болгарским детей. И поздравляю болгарских детей тоже с этим праздником. Ну и желаю, чтобы быстрее настал мир в нашей стране и чтобы никогда не было войны. Благодарю. Благодарю.